Безспорно, онова, което най- така широко одобрение получи не само от делегатите, от структурите, които те представляват, са най-важните неща от нашата дейност през последните 3 години. Това е завършването на оградата, защитното съоръжение между България и Турция, увеличението на пенсиите от 1 юли и от 1 октомври на 200 лева, нещо, което, както подчертаха многобройните изказвания на делегати, не е стало през последните, на практика в най-новата история на България, с такова сериозно увеличение. И онова, което касае дейността на вице-премиера Валери Симеонов, един модел на твърда ръка и законност по отношение на проблемите с ромските гета.